Добър ден. Какво ще кажете за себе си? Нещо искам, нали, което новата колежката. Какво ще правите? Искам да работя заедно с нея, разбираш ли? Да. На един стол, разбираш ли? Ако обичате, господине. Стига, да. И да бачкам, нали, в една стая с нея, да съм и, нали, да хапнем с нея, да пинем по една биричка, и да си гушкаме. Как да се И да си гушаме така напрот, директно. Какво е така? Да дигам полата и да вкарам вътре. Каква пола? Дрокля ли, пола ли, каква е има? Кажи я, добре. Долу, виж да вкарам. Какво е долу има? Минчето е така. Как се нарича? Чува ли знам? Добре, как се нарича? Ами, аз си казвам бате Сашко. Тя как се нарича? Тя ли? Тя е герганката. А долната? Долната Петранка. Петранка. Коя е Петранка? Петранка, дето отваря съм видеята и така прави. И как се отваря? Тя покажи. Покажи на зрителите. Ето показвам така, разбираш. И кой ще я направиш това нещо? Ще вкарам вътре. Кой ще И вкараш? така да направи. Какво? Не кажи да се слуша. Кажи му колко годишен си? Аз сте? Ами, на 11:30 съм. Как на 11? Според так искаш да чукаш? Ами, искам, защото аз платя за мляко в момента, което видях в каналата. Искаш ли мляко? Чакай момента, сега искам тихичко, Добре. което видях в новата колежка, вижте, и аз почнах да се издразна. Да. Си дразнях. Как се дразните? Домия малкия сълка. А то малкият съм. Малкия пък големия прави, малкия тегли. Как тегли? Ами, защото като гледат такива неща, вижте, порчи като съм. Добре. Ай, да смятаме, че ти си нахотил с нея. Тя го те гледа, че кръстата ти е в небето, какво ще прави? Сега, защо ми казваш така? Защо Господ ти е дал кръстата? Защото да те еба постата педарас долен дет си. Чакай, снима етапа, добре. Кому е то? Педарас? Ние се правим етап. Етап ще щим на един щит. Не, да, чакай, чуеш. Да, кой чуе. Хората ще чуят. Да, чуват те, които искат да ми чуят. Добре, като прегръщаш с нея, какво ще правиш? Първо вкарам пармака, тогава вкарам хуиец. Хуй домия, това са малкия. Добре, той е на колко годишен? Той е на 24, аз съм на 11,4. Има ли разлика? Има, голяма разлика има. Има ли? Защото то пармакато вкарам отдолу и после то с отзад да вкарам вътре. Тя е бръсната ли? Бръсната пак, ембията само да ми гледа. Да, ще гледа. Кой език? Те? Да. Я да, отвори се устата да гледат. Добре, ембията какво ще го прави? Ембията, не знам. Ембията ще го карам и да отзад нещо в задника да я вкара на нея. И да го пъни както трябва и да забрави жена си. Да вземе тази... Но той е женен ли? Не, ембията не е женен. Да. Не, ембия женен ли си? Не е женен. Ембия, женен ли си? Стига, бе. Бе, гледай към мене, гледай, бе. Стига, бе. Бе, гледай, бе, ти казвам, човек. Черно бамбо. Женен ли си? Удари. Женен ли си? Моля, дики на Но само. хора да гледам филма, ти гледай мене. Извинявайте, господине. Кой битиви ти са? Стига главата ми. За какво ти боли главата? Не знам. Защо не знаеш? Стига сега, бе. Кой спе? Извинявайте, ако видите... Той, я го дри, иди жена. Чакай сега. Чакай сега. Ако видиш някаква пичка, ще се къса пола. Пичката ще стане ли тук? Бе, стига, бе. Ето тук ще стане ли пичката? Извинявай, яка е, кажи ми. Стига, Сандо. Върни си към камерата, виж как. Кажи до сега жена си заверил. Ето, виж, пичката как звъни на него. Ето, ау. Чуй се. Къде би сега стане? Ето, къде би сега стане. Така е. Къде кердам си ръб, само съм до офис. Не, да къде ли. Офис само, да. Нещо таке. Ама къде от само майта пике. Ноембия майта вале ома къде. Бой. Що те кеда? Мукама ги прави? Сърми направи ли пенки? Ами аз направих картофена манджа. И аз исках сърми да я мамо, да я. Сок майка ще има ли? Букяти съм. Букяти съм? Сега ги кача в интернет. Знаеш, що те кера? Как теча?
Сълски къси смака, паралка лачавичка, бе, напълно да люма напълно. Не на проинджана. Ага. Да, как се изсяме нека бамба. Ага. Да, тай. Айде, бро. Айде. Бро. Извинявайте, господин. Какво говорите с която е жената или дъщеря? Говорите Салко. Извинявайте, с кой говорите? Аз не ги познавам. От кой век? От кой век? Дай ми водата. Каква вода? Не. Чакай. Ето господини. Извинявайте, като отваряте капачката, кой има вътре? Вода, бе. Ама откъде ga пълнахте? Чешмата? Чакай да ти спокойно. Той мирно, бе. Ти не искаш, нали искаш? Да, чакай малко сега. Ако видиш някаква пичка бука. Не стига, Сандо. Не моля се Аз сега. на мен не ми трябва тези глупости, бе. Говори сега. Давай. Какво да говорим? Говори се. То нас. Не ми трябва глупости, не ми трябва. Виж сега филма, бе. Например, някаква пичка идва отгоре. И стига, бе, човек. Как и стига? Антоне, я го дали душа. Антон да го ебав в стата. Але, Антоне. Кой да го направи? Виж. Няма фиш. Кой? Заведете. Ще ходите ли някъде, ако обичате? Ало? Ще ходите ли някъде? Не. Бихте ли дойде тук да ви питам нещо? Не може. Само без коментар. Нали? Ой, стига Салко, казва. Чакай малко. Готов да е, нали? За да вече готов ли бе? Чакай, ма сега ще ти правя. Кусуру. Фако му тема, че го... Ала за кусуру. Але! Не бе, масаж ще... Масаж, дай масаж. Мамо да кера. Но тук чуте ли? Але ми кой каза? Чакай, бе. Ми кой каза да ви скоро влико. Но нека чуте ли? Чакай, бе. Чакай. Але те пак. Телефон.